неделници е предаването, което гледате. Продължаваме с разговорите, посветени на 46-8-я парламент на Република България, кандидатите за Българското народно събрание. Сега при нас е господин Борислав Кьосев. Добър ден, добре дошли, добър ден, господин Кьосев. Ние с вас се виждаме от избори на избори. И все по-често. Да. Да се надяваме, че този път поне ще направим правилния избор. Представител на политическа партия Българско национално обединение, бюлетина номер 3, водач на листата в 10-ти многомандатен избирателен район, град Кюстендил, и в 25-ти МИР, част от листата тук в София. Още веднъж ви благодаря. Все пак да кажа, че вие сте един спортист с име, един човек, който е менажирал отбори в Италия, клубове. Видяли сте как се оправя? Моля? И в ЦСКА, и в България. Да, мисълта ми беше за това, че сте видяли по света как се управлява и как се менеджира. Именно. Дали ще можем при тези избори наистина да изберем най-качествените хора? Преди да започнем разговора, да, искам да ти подаря като един водещ журналист в България и така много ми е много приятно така да седнем да дискутираме проблемите на българския спорт и въобще да, проблемите в България. Това е една волейболна топка с номер 3. Моя подпис. Да, благодаря. Заповядай. Този номер 3 има голяма символика. Ще я оставиме тук в нашата телевизия, за така да ни напомня и за вас. Но да преминем, тъй като започнахме с спорта, не разполагаме с много време, затова бързам да ви задам и въпросите. Трябва ли според вас да има промени в закона за спорта? Абсолютно. Аз и в предишни срещи и предавания съм казал, че България или най-вече държавата абдикирала до такава степен, вече до крайна степен от спорта. Виждаме да, какво е положението. Виждам, че излиза всеки ден нови и нови неща за корупция, за неща, които най-малко съм очаквал в спорта, да, защото когато спорта влезе в политиката, това не е хубаво за спорта и въобще за нацията и най-вече за подрастващото поколение, за децата. Защото това е проблема. Вие сте човек, който се занимава и с бизнес. Аз, доколкото знам по света, ако човек подпомага детски спорт, юношески и така нататък, има така намаляване на данъците. Абсолютно. Точно така. Във всички държави ние виждаме и по телевизията, че има спонсори и хора, които подпомагат всяко едно начинение. Не само в спорта. Говорим и за културата, да, говорим и за болници, за неща, които са първа необходимост в съвременния живот. В България такъв закон вече 30 години не искат и не искат да се направи. Не знам защо, каква е точно политиката. Мислят, че политиците, че в България има корупция в спорта, това, което вие е невъзможно. Ще се умеете ли с вашето участие в изборите, евентуално влизане в парламента, да събудите малко държавата и институциите в това отношение? Това е и моята идея. Аз не съм толкова навътре в политиката и в икономиката, макар че имам бизнес. Но най-вече моята идея, ако мога с моите знания и познания и с виждания, което съм натрупал и навън и в България, да помогна за един такъв закон, който да помогне на целия спорт в България и въобще да съм полезен в тази ниша. Вие ще бъдете най-полезен като водач на листата в Кюстендил, ако успеете да съживите велбъщ като футбол, като детски спорт, волейбол, баскетбол и така нататък. Кюстендил е моя град, който ме е създал, който съм тръгнал от Кюстендил, точно както каза, от Велбъш. Град, който в историята си има спорт и баскетбол, и волейбол, и лека атлетика. Има прекрасен стадион с прекрасна база. Това означава, че трябва да потърсим единствено в държавната политика за подпомагане на този спорт и там ще бъде силата, за да се възстанови въобще и в Кюстендил, и в Дупница, и в целия район спорта. Хубаво е, че вие мислите за града, откъдето е започнала вашата спортна кариера. Много, много обаче ваши колеги забравят откъде са тръгнали.
не може да забравиш нещо, което е в тебе, което те е създало, което те е направило и което ти е дал първата глътка въздух в големия спорт. Така че независимо в къде си постигнал и къде си в момента, трябва винаги да се обърнеш и ако може да помогнеш на хората, които са ти помогнали да станеш такъв, какъвто си. А защо ви бяха кръстили френските вестници Черната мистерия? Това е една дълга история. Това е 86-та година. Отбора на Франция беше изключително силен състав, който беше готов за световния шампион. Но тогава нашия отбор от характери, събран само от характери, от сериозни мъже, постигнахме това, което никой не очакваше. И така или иначе принесох страшно много за победата. И преди това не се бях показал така сериозно на игрището. И може би оттам излезе Черната мистерия, излезна изведнъж. Но това е един част от моя живот. И съм благодарен на треньора и на колегите, които дадоха всичко. Да кажа на по-младите зрители, че сте били 9 пъти шампион на България. Именно, 9 пъти шампион на България. Mm-hmm. На трети в света, 2 пъти съм трети в Европа, един път втори в Европа. Над 600 матча за националната фанелка, което ми е обидно, че съвременните млади момчета не я горят и не желаят да играят за България, което за мен това е може би най-обидното. Кои са онези моменти, които смятате да промените в българския спорт? Говорихме за закона за спорта, за това се говори много отдавна, но все още не е реализирано. Първото, което... Много спортни министри се смениха напоследък. Именно, вече. Много спортни министри. Така мога да кажа, че предпоследния министър, защото сега имаме весело рече в служебното правителство. Много министри не направиха това, което предизборно обещаваха, че ще направят този закон. Ема, вие там не вече... знаете, че най-лесно се обещава преди избори. Да, ма аз съм от този тип хора, които като обещаем трябва да си го изпълня или трябва да не се занимавам с това нещо. За мен е обидно. Виждам, че Весела Лечева, която дълбоко уважавам страшно и като състезател и като човек, се опитва да малко да подобри нещата, които се създадах от предишното правителство, тия щуроти и въобще това убиване на спорта, това финансиране, въобще за 6-7 месеца беше ад в спорта. Ще видим, това е моето желание. Ако някой има желание да чуе, да види моите идеи и съвети, винаги съм отворен, независимо с кой ще работя. Откъде бихте започнали, ако... имате тази възможност? Най-вече първото да потърсим това спонсориране, този закон за спорта. Това е най-вече основното, което трябва да се потърси и вече да се намерят правилните хора, които да управляват спорта, които знаят как се управлява и как се дава как се създава един състезател. Това е най-важното. Не само да дигаме лозунги, да говорим няма пари, няма пари. Пари има. Въпросът е по какъв начин ще се вложат и как ще се усвоят тези пари и най-вече резултати. Това е крайният резултат. Мислите ли, че това може да стане в рамките на един мандат на един парламент? Ако си изкара целият мандат, защото тук е много трудно си изкарва цял мандат, мисля, че ако се вземеме с... сериозно с тази работа, може да се направи. А защо се ориентирахте към БНО? Това е една... приятел ми е Георги Георгиев. Една млада партия с идеи, с хора, които искат нещо да променят. Ние не претендираме, че имаме финансови възможности. Зад нас стоят хора, които идеята, са обграни нашите идеи за промяна, неща, които искаме да ги промениме, затова ние нямаме така ясна финансова позиция, но пък имаме идеи, има хора с идеи в нашата партия и затова търса там изявата. Да. Според вас има ли диалог по време на тази предизборна кампания между отделните политически сили,
който е задължителен, защото не забелязвате ли, че агитацията е по принцип едно безкрайно пътуване из страната, в дадни моменти се превръщат и в спектакли, става доста интересно, но хората имат нужда от сериозни обещания и тези обещания да бъдат подкрепени с срокове. Това, което виждам и се тиражира по медиите, че обещанията са едни и същи. Независимо от коя партия, обещанията са едни и същи. И тези обещания са, бяха и в предишната изборна кампания, и по-предишната, в която бях и в Кюстендил. Да. Но който застане на власт, не търси да се изпълни това, което обещал, а почва да шикалкави и да търси, ма това не беше така, ма беше друго. Според мен човек трябва да застане. Аз съм повече фен на личностите, които да управляват. По-малко на партиите, защото там се размива всичко. Там има много послушници, пак се управляват от 3-4 човека, другите дигат гласове. И най-лошото, че да си политик, както и в спорта, както и в политиката, трябва да имаш години натрупан опит, за да си политик. Не може 6 месеца, преди една година, си се показал на хоризонта и да станеш политик. Хората учат по поколения, пак не може да стигнат до това ниво. Ние избираме хора, които са по 6 месеца или 8 месеца политици. Добре, аз имам чувство, че тази кампания се превърна в една кампания за и против Путин. За и против това дали да си купуваме газ от Газпром или не. Но в държавата има много проблеми. Ето, вие сте човек от бизнеса. Имате малък семейен бизнес. Именно, който трябва да храни едно семейство. И мога да кажа с чиста съвест, че за последните една година нашия бизнес, ресторантьорството и хотелиерството е съсипан. Да. Енергетиката, тока, който плащаме в 3 пъти. Цените са убийствени, не може да се направят една калкулация. Отоплението да не говориме. Това е едно убиване на нашия бизнес. Тоест, убиване на народа по този начин. И ако управниците или хората, които ни управляват, не вземат точни решения, ние като държава и като хора сме сринати. Оправдаваме се първо с пандемията с COVID, сега с войната в Русия, която аз съм против всякакви насилия и военни действия. Но така пък и не съм против, когато човек трябва да устоява и да пази границите и държавата. Защото тук е малко се разминават нещата. Мисля, че едностранно се появява по телевизията само едната страна. Да. Не се дава другата страна. Цяла Европа и цял свят пазарува от газ от Русия. Това всички го виждаме. Цяло се изнася оръжие. Уж не е за Украина, а през Полша за Украина. Пак се изнася оръжие. Газта минава през 3 ръце вече, които оскъпява. Ние го плащаме това. Българския народ. Всеки един от нас. Така. И е там трябва да се махнат тези посредници, хората, които са паразити в всеки един бизнес. И затова в България е най-скъп тока, в България е най-скъпа храната, в България е най-скъпа водата, а малка България вече не може да издържа. И ние не издържаме, хората не издържат. Аз виждам. Ама вие го виждате отблизо, аз затова ви цитирах като човек от бизнеса. Именно. Как оцелявате? Не оцеляваме, вървиме стремляво надолу и всеки кой откъде може да те ухапе. Но това е проблема. Проблема е на управлението и тези избори, които според мене сега ще минат, ще бъдат след 6 месеца, 8 месеца ще има други избори. Докато някой не застане отгоре да каже стоп. Не би ли се струва обаче, че кандидатите за 48-я парламент все по-трудно могат да убедят хората, че говорят истина? Абсолютно. Абсолютно точно казано, защото аз със срещите с хората, те са обезверени. Обезверени се вече не вярват на никой. Да. Лицата, които се показват по телевизията и ти говорят едно днес и ти говоря утре друго, едно и също. В главата им едно и също. Те не мислят за народа. Аз тук мога да така унгарския президент, който онзи ден има Виктор приятели. Виктор Орбан, да. Орбан каза, стоп, мен ме интересува нашия народ. Не ме интересува Европа, не ме интересува Америка. Народът трябва да бъде добре.
И ето, за бензина, за унгарците е една цена, за чужденците е друга. Да. Значи, човек, който мисли, стоп, ама дали е Русия, дали е Америка, дали е Европа, всички, според мене, грабят и никой не мисли за нацията и за народа. Там е проблема. Не ви ли се струва, вие споменахте преди малко, че в България има една криза, как да я нарека, криза на личности. Абсолютно точно. На хора, на които избирателят може да повярва и да тръгне след тях. Вие виждате колко е вяла кампанията. Вяла е, защото да. самите лица вече омръзнаха на хората. Да. Едно и също, да, това, БСП, СДС, ГЕРБ, Възраждане, ПП, те се навадиха толкова много. Ама вижте какво ще ви кажа. Това, което лично аз забелязвам, може да не се съгласите с мен, че всеки се прави на все по-голям евроатлантик. Но реално погледнато Атлантическия океан е много далече. Именно. Именно. Ние трябва да си помислим, да си затвориме границата и да помислиме народа, да се седна долу с хората, да се поговори. Аджебе, какво да. Имаме нужда? Защото видяхме сега, вече природата не ни търпи. Тези в Поморие, тези по Габрово, да. Бурите, които се получиха. Карлово, не? Карлово, да, извинете, да. Карлово. Тези бури, тези аномалии, които се получават, те ще се получават все повече и повече. И ние трябва да търсиме как да помогнем на този народ. Това е истината. Той тогава ще ти повярва, като види, че ти мисли за него. И ще му даваш хляб. Добре, тъй като имаме много малко време, лимитирано е това участие, две минути остават. Искам в тези две минути вие да обясните на нашите зрители, защо пък този път трябва да гласуват с вашата бюлетина, която е с номер 3. Защото сме една партия от млади хора, хора, които искат да променят нещата, хора, които не сме излъгали никой до този момент, защото не са ни избрали до такава степен да влеземе в парламента. Ако се случи, мога да кажа чиста съвест и гласуват за нас с бюлетина номер 3, ние ще направим всичко възможно това, което обещаваме да го изпълним. Поемате ангажмент? Поемам ангажмент на нашето предаване. Да. Аз съм този тип хора, че бих се отказал да се оттеглял, ако това, което съм обещал, не го изпълня. Надявам се, че това ще стане и не трябва да се поемат, лично аз мисля, много обещания. Трябва едно обещание. Народа и живота в България да се подобри. Какво бихте обещали, имаме много малко време още, на тези хора, които искат да се занимават спорта по една или друга причина, са възпрепятствани? Деца, родители, насърчавайте вашите деца да спортуват, защото здраво тяло, здрав дух и така ще бъде и здрава държавата. Благодаря ви за днешното гостуване. Благодаря ви много. Купуването и продаването на гласове е престъпление.